Айде, сега ще се лъжим. Аз те гледам такъв един... И си викаме, това е, те не знае ли да се смее? А то защо било? И какво, като не живеят заедно? Няма нищо срамно. Да, ама децата в училище... Децата в училище. И аз не живея заедно, ама пак се обичам. Ама ти женен ли си? Бях. И после майка ти нали работи? Да. В тотото. В тотото, сериозно? Ама ти си бил голяма работа. Аз бях взел още една, ама седнах върху нея. Не си ли наряза дупето? Не. Само се намокри. Аз ще ти донеса още. Знаеш ли, май няма да ми трябват повече. Знам. Ти само така казваш. Не, наистина. Ще продължаваме или напротив? Ще продължаваме? Добре. 3 дни по-късно събитията се развиха по неочакван начин. На палубата на Есперанца било тихо и спокойно. Господи! Ами черни пирати до кеста? Ами те не могли, защото... И как не могли? Така, не могли. И след кратка борба... Другарю Костов, на телефона. Какво след кратка борба? След кратка борба, бившите пленници, драги ми Леониде, понеже били повече, станали господари на кораба. И ето барабаните замлъкнали и само свистенето на Норд-Веста. И злобният трикрясък на лешоядните албатроси подчертавали тишината преди екзекуцията.